Калин Иванов сега с подробностите. Добро утро, Калине. Здравейте. Здравейте, колеги. Намираме се на сцената на Народно читалище Христо Ботев в община Ружинци. Тази сцена за пръв път от години ще остане празна заради пандемията. Наистина различна Коледа и Нова година ни очаква в 2020. Безпрецедентна, бих казал аз. Но пък това не пречи да направим едно такова импровизирано студио тук от сцената на читалището, за да си поговорим какво се случва с културата в страната ни, в така създалата се ситуация. Мой събеседник е секретарят на читалището, господин Иво Иванов. Здравейте и благодаря. Ей, Калина, много ми е драго да те видя отново. И на мен ми е драго и много ти благодаря за цялата тази атмосфера, която създаде специално за... Атмосферата не е така традиционна, но просто трябва да спазваме мерките за сигурност и затова така, тя е такава. Нека да започнем така разговора. От колко време тази сцена, аз следя вашите неща и знам, че тук постоянно има програма култура. И от колко време не е била толкова празна? Какво да ви кажа, сцената не е била толкова празна само тази година. Липсват детски смях, детски глъч, но просто самата обстановка е потискаща, смисъл такъв, че децата ги няма. Ние сме свикнали, откакто господин Александър Александров е кмет на община Ружинци, всички празници и традиции се тачат. Благодарение на него, виждате този прекрасен ремонт, който ни помага в всяко едно отношение. Ние сме благодарни за това, че той откликва с помощта си. Коледа няма да има. Просто виждате този малък декор е импровизиран, защото нашата главна цел е да предпазим децата, които са естествено нашето бъдеще. Нашият председател на читалището, госпожица Милена Иванова, също се включва активно в нашите мероприятия. Ние също сме благодарни за това, че ни подкрепя и развива традициите на нашето читалище. Добре. Какво бяхте планирали да се случи сега покрай Коледа и Нова? Значи кмета Александров даде една страхотна идея, но поради простата причина ние няма как да я реализираме поради здравето на децата. Той просто искаше да направим едно коледно тържество с наши участници, коледна програма, която да бъде излъчена наживо в интернет. Но предполагам, това няма да се състои, защото преди всичко ние гледаме на здравето на децата. Просто искаме да са живи и здрави в тази неблагоприятна обстановка, която също ни създаде много трудности, за да покажем изявите си за напред. Разбрах. Какви всъщност то цяла година нещо се случваше и почти никой не работеше на пълен капацитет. При вас как се отрази пандемията? При нас се отрази пагубно. Единственият като Гюро Михайлов на пост бях аз, защото моята дейност не само, че е секретарска, нали, но моята дейност е разнообразна.
Ти поне знаеш, че аз съм осветител, озвучител, видеооператор, художник и... Ние ти от известните диджеи, Фред. Да, известен диджей от старата школа. Нескромничи, така. Знаем да, ние добре. Да, хубавото на това нещо е, че просто ние оставаме с някаква такава надежда за бъдещето и дано тази обстановка се премахне, за да може ние да се съземем и да си продължим нашите традиции, които единствено благодарение на кмета, който ги постави в нашата община. Преди не се празнуваха празници, беше сивота, ежедневието беше тегаво, но сега, благодарение пак, че се повтарям на господин Александров, традициите, празниците и всички културни мероприятия, събора се възстанови, се спазват и е много приятно. Спомняш ли си, като нека да говорим за твоето друго любимо хоби, диджейството, спомняш ли си последно за коя Коледа не си пускал музика, не си бил на масово мероприятие? Не помня. Значи на всяка Коледа задължително се правеха такива ретро партита, просто развеселявахме децата и беше всичко приятно и стойностно. Сега малко е тегаво, защото музиката ще липсва не само на мен, но и на децата, и на хората, които участваха в такива партита. Някога спомнял ли си подобно? Подобна ситуация в държавата? Не, никога не съм си спомнял такава подобна ситуация в държавата. Просто това ми е за първи път, както може би и на вас. И което също е така много, много тегаво. В смисъл такъв, че културните мероприятия не могат да се реализират и обстановката така придобива едно сиво ежедневие, което не би следвало да бъде така. Какво виждаш в хората сега? Ти си човек, който се среща с хора, който комуникира, освен тази работа и другата, и хобито ти е свързано с хора и работа с хора. Какво виждаш сега в така създалата се ситуация? Защото аз това, което виждам, е някакво отчаяние, като депресия, може би. Може би депресия. Отчаянието идва след това. Но все пак дано се оправят нещата към нещо по-добро, за да може да се върнат традициите, да се върнат смеха, глъчките на децата, за да бъде по-интересно и разнообразно ежедневието на хората тук в нашата община. Това е, което мога да кажа по този въпрос. Изпращаме една изключително тежка година, бих казал аз, с надеждата 2021 да бъде много по-добра от тази, която беше до сега. Това е от нашето импровизирано студио в читалището. Сега обратно... Студено и не можем да мислим в момента. Да, студено ни е, но пък предполагам, че в студиото в момента е много топло, така че към вас, колеги.